Брандън, може да опиташ с шперца на Риван? Не, смятам да използвам това. Момичета, трябва ми време. Наш ред е. Трансформация. Тоест ти си... Разбира се, че съм. Нати! Ето ти! Абсолютно никакъв ефект. В такъв случай ще трябва просто да ги светна. Затворете си очите. Добра работа, Стела! Прикрийте се!